Да вакцинираш цялото си население, включително и децата над 12 години. Звучи невероятно, но се оказва възможно. В Малта вече закриват имунизационните пунктове заради липса на невакцинирани. Децата се връщат на училище присъствено, а тежко болните с COVID са само двама. Но как го постигнаха, ще ни каже сега вицепремиерът и министър на здравеопазването на Малта, Крис Фърн. Мистер Фърн? Благодаря ви много, че отделихте от времето си, за да говорите за нашата публика. И направо към въпросите. Какъв е процентът на вакцинираните в Малта днес? За последните няколко седмици 90% от населението на Малта над 12 годишна възраст е изцяло вакцинирано с две дози на AstraZeneca, Pfizer, Moderna или с еднодозовата вакцина на Johnson & Johnson. Така че 90% от всички над 12 годишна възраст, за които е препоръчителна вакцинация, вече са вакцинирани. Можем ли да кажем, че Малта е световен рекордьор по вакцинации? По-скоро да. Особено сега някои страни се опитват да ни настигнат, но ние бяхме, може би, първата страна, която достигна 70, 80 и сега 90% на пълно вакцинирани граждани. И забележете, това не включва само вакцинираните над 16 години, но дори и децата между 12 и 15 години. Голяма част от децата в тази възраст, над 80% от тях, са изцяло вакцинирани. Мисля, че това е много значимо постижение, защото виждаме, че при такива нива на имунизация ваксините наистина работят. За последните няколко седмици сме имали нови случаи на коронавирус в страната, но много, много, много малко случаи се нуждаят от хоспитализация. И много малко случаи се нуждаят от интензивни грижи. В цяла Малта и нашият остров, сестра Гозо, във всички болници има само двама пациенти, които се нуждаят от интензивни грижи и те не са вакцинирани. Така че ваксините работят. На този етап от процеса по вакцинация ние сме много щастливи, че нашият народ на практика е защитен от COVID. Как го постигнахте и най-вече как убедихте хората, че вашия подход е правилният подход? Няколко фактора ни доведоха до тук. Един от тях е нашият успех, заедно с останалите държави членки на Европейския съюз, в набавянето на ваксините на ранен етап. В Малта, както и в останалата част на Европейския съюз, успяхме да се здобием с ваксини през декември миналата година. И това стана, защото работихме заедно. Освен това, ние имаме много ефективен подход в разпределянето на ваксините сред хората. Разкрихме центрове за вакцинация във всеки град. Имахме дори и мобилни клиники, които можеха да вакцинират навсякъде, където има желаещи. Но мисля, че най-важният фактор е, че през годините здравната система на Малта успя да спечели доверието на хората. Имаме национална здравна система, която е безплатна при получаване на медицинската услуга. Тя се ползва от всички граждани на Малта. Радва се на огромно доверие. Хората вярват на здравната система. Лекарите, сестрите и медицинските екипи се ползват с изключително голямо доверие от нашето население. Лидери на вакцинационната кампания бяха не само политици като мен, но основно експерти в сферата на медицината. Така че доверието вече беше високо. А нашите доктори и специалисти бяха много активни в това да говорят за ползата на ваксините. Доверието е на лице и, както можете да видите, 90% от нашето население е вакцинирано. Как успяхте да убедите скептиците, тези, които казват, че ваксините не са достатъчно тествани или че не е ясно какви ще са страничните ефекти? На много ранен етап, още по време на пандемията, преди да имаме ваксини, преди дори да имаме положителни случаи в Малта, ние дадохме думата на нашите граждани, че ще бъдем напълно честни с тях. Правихме ежедневни бюлетини месеци наред, в които всеки ден обяснявахме какво точно се случва. И добрите, но и лошите новини. Не скрихме нищо. Когато имаше риск от странични ефекти, бяхме напълно честни с хората, но когато показахме, че ваксините работят, те ни повярваха. Мисля, че тази прозрачност и доверието, което медиците, а дори и политиците спечелиха тук по време на пандемията, през последната година и половина, изиграха основна роля в това малтийските граждани да ни повярват за ваксините. Вакцинирали сте толкова много деца, но как убедихте родителите им и имаше ли въобще нужда да ги убеждавате?
При децата между 12 и 15 години над 80% са вакцинираните с две дози. Процентът дори може би е по-висок с 1 или 2 пункта, защото и сега децата се имунизират. Да, това беше наша много популярна инициатива. Най-вече защото ние очакваме с нетърпение началото на учебната година и нашата нагласа е да отворим училищата в края на септември присъствено. Така че децата ще ходят на училище. Фактът, че те вече са вакцинирани, а учителите са вакцинирани вече от няколко месеца, води до спокойствие и при родителите, че е безопасно да изпратят децата си на училище. А по отношение на мерките, има ли такива предвид високите нива на вакцинация? Да започнем от там, че преди да имаме ваксините, както и другата част от света, въведохме някои стриктни мерки. Никога не въведохме пълен локдаун, защото хората в Малта бяха много стриктни по отношение на мерките, които сме въвели, и затова не се наложи да преминем към пълно затваряне. Но сега, предвид, че нивата на вакцинация са над 70-80-90%, свалихме голяма част от ограниченията. Все още имаме някои ограничения по отношение на масовите мероприятия, не сме ги разрешили напълно. До голяма част от събитията достъп имат само хора, които са изцяло имунизирани, и също така сме ограничили достъпа до нашия остров за всички, които не са вакцинирани. Тези, които не са вакцинирани, нямат утвърдения вакцинационен сертификат и искат да посетят Малта, могат да го направят само ако прекарат 2 седмици в карантина. Иначе, за да посетиш Малта, трябва да си вакциниран. Мисля, че този подход, заедно с високите нива на вакцинация, превърнаха Малта в много сигурно място за живот и за посещение. Обмислили ли сте някога да направите вакцинацията задължителна? Не, никога. Имаше призиви от определени групи в населението да направим вакцинацията задължителна, но ние никога не ги взехме предвид. Стоим твърдо зад мнението, че причината хората да се вакцинират е за да запазят своето здраве и здравето на тези, които обичат. Мисля, че това послание стигна до тях. Никога не сме искали, а и не възнамеряваме да правим вакцинацията задължителна. От друга страна, има определени събития, особено публични, които са достъпни за определен брой хора, които могат да бъдат посещавани само от вакцинирани. А ако пътувате извън Малта и искате да се върнете, ако не сте вакцинирани, ще трябва да прекарате 2 седмици в карантина. Така че някои дейности все пак са ограничени за хора, които не са имунизирани. Но вакцинацията никога не е била задължителна. Винаги е била доброволна и мисля, че фактът, че сме вакцинирали 90% от населението, показва, че сме на прав път. Как бизнесът прие ограниченията и успя ли икономиката да се възстанови до нивата преди коронакризата? Едновременно с въвеждането на ограничителни мерки, което беше изключително важно, за да поддържаме ниския брой на положителните и смъртните случаи в Малта, ние предоставихме голяма подкрепа за бизнеса. Давахме добавки към заплатите за сфери на икономиката, които трябваше да затворят за определен период от време. Ресторантите бяха затворени. Салоните за красота също. Дори и днес те получават подкрепа за своите служители. В момента, в който започнахме да отпускаме някои от мерките, предоставихме стимули на населението отново да се върне към нормалния си живот, към нормалните си навици. Дадохме ваучери от по 200 евро на всички граждани на Малта, които можеха да бъдат похарчени в ресторанти, барове и така нататък, когато те отново отвориха. Тъй като в последните години сме в икономически подем, освен ограничителните мерки за защита на населението, ние също така имахме възможност да помогнем на бизнеса, който най-сериозно беше пострадал от кризата. Отправихме послание и мисля, че то стигна до хората, че не можеш да имаш силна икономика, без да имаш здраво население. Затова, винаги когато сме имали много болни, бизнесът е бил на наша страна и ни е подкрепил. Ние се борим с тази пандемия заедно, като обединена нация. Затворихте повечето вакцинационни центрове, защото няма нужда от тях, но постигнахте ли стаден имунитет?
Както знаете, стадният имунитет е число, което дава математическа формула, зависеща от репродуктивното число. С репродуктивното число на новия Делта вариант има много доказателства, че стадният имунитет е възможен единствено при доближаване на 100% преболедували и вакцинирани. Всъщност, вече оповестихме, че през следващите седмици започваме разпределянето на бустерни дози. Така че от средата на септември ние ще даваме трета бустерна доза на хора с компрометиран имунитет и на жители, които се намират в домове за социални грижи. След това обмисляме дали да предложим трета доза и на всички останали. Как хората приемат тази идея предвид факта, че Световната здравна организация все още няма категорично мнение по тази тема? Световната здравна организация не е казала, че не трябва да се дава бустерна доза по медицински причини. Всъщност, Центъра за контрол и превенция на заболяванията предложи да има трета доза за хора с компрометиран имунитет. Но това, което помоли Световната здравна организация, е за страни, които разполагат с много дози, да бъдат щедри и да помогнат вакцинацията да достигне до повече хора извън собствените им граници. През последните няколко седмици ние дарихме хиляди ваксини на наши съседски страни в Средиземноморския басейн и за това Световната здравна организация публично ни благодари. А какъв е вашият подход при бременните жени или жените, които искат да имат дете? В началото на пандемията, тъй като не знаехме достатъчно за ваксината и потенциалните странични ефекти, съветът беше да не се ваксинират бременните жени, освен ако няма ясни индикации за това. Сега обаче Малтийският колеж по акушерство и гинекология публично посъветва гражданите, че да, вече имаме достатъчно информация, за да знаем, че ваксините за бременните жени са по-сигурни от риска да срещнеш болестта. Така че сега бременните жени в техния втори и трети триместър се съветват да се ваксинират. А за децата под 12 години? Както знаете, няма разрешение от Европейската агенция по лекарствата да се ваксинират деца под 12 години, а ние следваме техните съвети. Много хора вероятно биха си казали да, те ваксинираха толкова много хора, но им е лесно, защото Малта е малка страна с близо 500 000 души население. Съгласни ли сте? Това да си малък е предимство, защото можем по-бързо да напреднем с вакцинацията. Но може да има и голям минус, особено при опитите да се снабдиш с ваксини. При последната грипна епидемия от 2008-2009 година имаше огромен проблем за Малта да си осигури достатъчно ваксини, защото по-големите европейски държави успяха да ги купят преди нашата държава. Това е минусът да си толкова малък пазар. Сега ние работихме много близо с Европейската комисия и то в много ранен етап на пандемията, за да сме сигурни, че ще успеем да набавим ваксините заедно. За да може гражданите и на малки страни като Малта да има достъп до ваксини по същото време, в което и гражданите на по-големите страни. Тази дипломатическа работа беше изключително важна и доказа, че има добавена стойност в това да бъдеш част от Европейския съюз. Ако вие бяхте сега здравен министър на България, знаейки, че под 20% от населението е вакцинирано, кои са първите мерки, които бихте предприели? Поздравявам моите колеги в Министерството на здравеопазването. Бил съм в контакт с много европейски министри и всеки от тях прави най-доброто за своите хора. Но всяка страна е различна. Всяка страна има свои проблеми и предизвикателства и начинът, по който ще се справиш, не зависи от универсални, а от местни решения. И пак казвам, фактът, че в Малта през годините създадохме здравна система с високо ниво на доверие, изключително много помогна на гражданите да имат вяра и доверие в посланията на медицинските специалисти и в ползите на вакцинацията. Какво бихте казали тогава на тези българи, които все още се колебаят дали да се вакцинират или не? Аз разбирам, че първоначално са имали известни съмнения, но сега данните показват, че без никаква сянка на съмнение ваксините работят. Те са сигурни и предотвратяват хоспитализация и смърт. Опитът ни в Малта е очевидно доказателство за това. В момента имаме общо 600 положителни случая в страната преди вакцинационната кампания при същия брой болни. Имахме 10 пъти повече хора в болници, отколкото имахме сега.
Така че няма абсолютно никакво съмнение, че ваксините работят. И за тези, които не са се ваксинирали, единственото, което трябва да направят, е да погледнат какво се случва в страните, където нивата на вакцинация са високи. И да сравнят тези страни с страните с ниски нива на вакцинация. Отговорът е ясен. Ваксинацията работи. Отидете и се ваксинирайте. Благодаря ви за това интервю, господин Фърн.